Забелязвате, че напълнявате, че имате промени в настроението, че цикълът се променя и се чудите какво се случва с моето тяло. Аз съм едва на 30 или на 40 години. Това менопауза ли е, перименопауза ли е? Здравейте, аз съм доктор Борислава Попова, акушер-гинеколог с над 20 годишен опит, с интерес към менопаузата и хормоналното здраве. Член съм на Международното дружество по менопауза и съм сертифицирана по употребата на биоидентична хормонозаместителна терапия. Бих искала накратко да ви запозная с това какво е перименопауза, менопауза, да дефинираме понятията, за да имаме яснота какво се случва с тялото ни. Нека първо да кажем, менопаузата е период, в който 12 последователни месеца вие нямате цикъл. Тя не започва отведнъж. Обикновено менопаузата настъпва 50-51 годишна възраст, но преди този период имаме период на перименопауза, който при всяка жена протича по различен начин. Самата перименопауза може да бъде в рамките между 3 и 10 години. Първите промени, които забелязваме, обикновено са около 40 годишна възраст с промените в цикъла. Първоначално той става по-кратък, по-оскъден, в един момент тези периоди се удължават. Другото, което ни прави впечатление, че предменструалният синдром се обостря, вече е по-тежък, повече ни се яде сладко в този период, по-изнервени сме, не можем да спим. Първите промени или първият период на перименопаузата е периодът, в който яйчниците спират да овулират всеки месец, в резултат на което намалява продукцията на прогестерон. Намалява също така и продукцията на тестостерон. Как го усещаме това нещо? Липсата на тестостерон води до намаляване на липидото, до по-лесна уморяемост, до мускулни болки, слабост, до болки в ставите. А прогестеронът всички знаем, че това е хормона на бременността, това е успокояващия хормон в организма. Прави ви впечатление, че по-трудно заспивате, че сте по-раздразнителна около цикъла си, че не можете да се концентрирате добре. Променя се същността ви и не знаете какво всъщност се случва. Този период може да продължи до 10 години преди спирането на самия цикъл. Съответно, промените в цикъла могат да бъдат скъсяване, след което, както казах, вече удължаване. След това настъпва следващия период на перименопаузата, в който вече имаме не само прогестеронова недостатъчност, но имаме и естрогенова недостатъчност. Естрогените започват да намаляват и първите симптоми се появяват около самия цикъл. Започвате да усещате топли вълни, изпотяване, мозъчна мъгла, нарушена концентрация, по-трудно помните, симптоми на вагинална сухота, на дискомфорт по време на полов контакт. Тези симптоми в първият период са около цикъла. В следващият период, който настъпва, отново сме в перименопауза, но тази симптоматика може да продължава през цялото време, през целия месец, да не бъде концентрирана само и единствено около цикъла. Тогава вече вие сте в втората фаза на перименопаузата, която периодът за настъпване на самата същинска менопауза наближава и обикновено в рамките на 3 до 4 години настъпва и самата менопауза. И самата менопауза, както вече казахме, е периода, в който нямаме цикъл в продължение на 12 месеца и тя е свързана с всичките тези негативни усещания, които изброихме преди малко. Топли вълни, лесна уморяемост, невъзможност за заспиване, трудно поддържане на съня, раздразнителност, мозъчна мъгла, намалено либидо, вагинални симптоми. Не е необходимо да понасяте всичките тези симптоми. Да, при всеки човек протича по различен начин. Не е задължително да имате всичките симптоми, може да нямате и никакви симптоми. Всеки човек е различен и количеството хормони, което образуваме, е различно. Заради това, което е като решение в съвременния свят, се използват така наречените биоидентични хормонозаместителни терапии, които се опитват да компенсират липсите ви. И заради това се прави при всеки пациент индивидуална терапия, защото ние ще профилактираме симптомите, които изпитвате по време на перименопаузата и по време на менопаузата, но освен това ще профилактираме и бъдещи сърдечно-съдови заболявания, развитие на Алцхаймер,